ДПС и ние знаехме, че първо трябва да има, България трябва да има икономика здрава. При бедна държава демокрацията не може да се развива. Тя винаги няма да бъде такава, каквато я вземаме за пример от развитите икономически държави в Западна Европа, Франция, Германия и другите. Когато имаш безработица, когато българина все още не е ориентиран, няма инициатива, той самия, а още чака. Онези рефлекси от социалистическа България са му много преси в главата и в спомените му. Ние знаехме, че първо трябва икономически страната да тръгне напред. Тоест, да вървим към реална пазарна икономика. И тогава, разбира се, по-инициативните се раздвижиха. Разбира се, паралелно с това, тъй като все още правозащитните структури също не беше много, минало много време, промените не бяха станали в тях, имам предвид Министерство на вътрешните работи. Намери се, създаде се една атмосфера, където групировки, които вършиха нелегитимен бизнес, така да ги наречем, се появиха. Появиха се, защото властта не беше силна. Дали щеше да бъде правителство на Беров или на друг, нямаше как да не се появят първите признаци на тези, на този нелегитимен бизнес, както вие ги наричате, групировки. Не беше силна, защото не искаше или не беше подготвена да бъде силна, нямаше опита. Значи, ако всъщност, ако трябваше да говорим за преход, този преход трябваше да бъде максимум 10 години. За 10 години, както го направиха и другите бивши социалистически държави от Централна и Източна Европа, ние след 10-та година трябваше вече да имаме една стабилна власт. Да, тогава това правителство не беше подготвено. Страната дори ще... Обществото ни още не беше подготвено. Видите ли? Да. Защо върху ДПС легна сянката, че е партия проект на държавна сигурност? Защото още тогава се разбра, че всъщност ние бяхме подчинявани в първите 10 години, да кажа. 90-та до 2000-та година останалите политически партии в България, вие знаете много добре, че партията на Първанов, която го включи в 36-то народно събрание, движението на Задгорски, как се казваше? Оказни. Оказани. Оказани, да. Така той влезе като депутат от Оказани. Да, Георги Първанов и лидер на БСП. Именно тази партия отправи запитване за закриване на Движението за права и свободи като етническа и антиконституционна партия. Това 38-39-то ДПС започна да увеличава своите народни представители и своята сила. И разбира се, че трябваше да има нещо, с което да започне очерненето на Движението за права и свободи. Значи не стигна това, не стигаше като аргумент, че ДПС е антибългарска етническа партия, но вървейки по пътя на България за включване в
евроатлантическите структури, трябваше да се сложи едно клеймо, за да бъде очернена образа и профила на движение за права и свободи. Няма, разбира се, вие ще ми кажете имената на много от ръководството на движението за права и свободи излязоха в различни времена, да, през това време, като сътрудници и агенти на държавна сигурност. Дори да е така, аз мисля, че движението за права и свободи доказа на действие и с действието си да прави така, че България наистина да получи доверие и да бъде днеска член на Европейския съюз и НАТО. И не само това. Самото движение за права и свободи получи висока оценка от своите, от Европейската, от Алианса на либералите и демократите в Европа и от Либералния интернационал. Ние сме първата либерална партия, която стана член на Алианса, на двете семейства, на Алианса на либералите и демократите и на Либералния интернационал. Вие днес ще чуете тези аргументи. Еди кой си е член на държавна сигурност? Еди кой си е член на държавна сигурност? Това не е аргумент. Това нещо, аз не казвам, че не е важно. То е важно, но никой не знае всъщност каква драма е било за всеки един човек. Особено представител на малцинствата. Тук, може би, държавна сигурност винаги е гледала на турското малцинство в България като пета колона на Турция до 89-та година. А някои твърди глави и днес гледат така на турското население в България. Така че държавна сигурност, без дори да си направил нещо друго, те са искали да контролират турците в България. Защо отидахте в Мадрид при Симеон Сакскобургготски? По негова покана. Значи той имаше тук представител и донесе поканата в централата на Движението за права и свободи, Александър Стамбулийски, 45-та. И каза един така като мен с прошерена коса: царя иска да знаете кои сте вие и за какво се борите. Движение за права и свободи. И ви кани март месец, отеди кога се довезе, кога си, ако е удобно за вас, да го посетите. Просто той искаше ние пред него да изразиме господин Доган, да го запознае с нашата програма, с нашите ценности, с нашата политическа линия, с нашата визия за бъдещето на България. Това беше причината да отидем. И ние останахме 3 дни на гости в неговия дом. И царицата веднъж на един от обедите, така малко да разведрим нашето интервю, така хранейки се с една супа, тя каза: господин Доган, лично аз съм я направил тая супа. Тя беше много вкусна, от чушки беше. Добре. Пасирани, да. Възлагахте ли някаква надежда ръководството на ДПС на Симеон Сакскобургготски? Разбира се. Каква? Идеята за парламентарна монархия стоеше ли? Боле? Идеята за парламентарна монархия стоеше ли? Не. Първи, който произнесе изречението царя е капитал за България, национален капитал, беше Ахмед Доган. Всички след това, ако го повтаряха, автора беше господин Доган.
Как го виждахте? В каква роля? Него ли? Да. Ние го виждахме като премиер. Първо, много пъти сме си говорили, че той какъв може да бъде в България, като се върне от Мадрид. Имаше две алтернативи. Президент или премиер. И двете неща, и двете опции сме ги анализирали. Но у нас така се стекаха обстоятелствата, че всъщност първо дойде вакантното място премиер. А и той прегърна тази идея.